Здравейте на всички, аз се казвам Любен и добре дошли отново в моят канал. Днес имам да ви покажа едно много интересно и забавно видео, както сте видели заглавието. Днес, приятели, е деня, в който аз завърших трофи ролда в Brawl Stars 14500 купи. За момент това е края на Brawl Stars, няма нещо по-нагоре, но разбира се, аз имам да отключвам още един герой. Нямам почти никакви стар пауъри, имам 6, което не е малко, но те вече са общо 55, така че 655 не е толкова велико постижение. Имам още много неща да правя в играта, но като купи за момента в Trophy Road, това е самият край и днес ви покажа как стигнах до там. Ако не сте гледали видеото от миналата ми седмица, може да го видите горе в дясно. Там направихме един огромен анбоксинг на мисля, че 265 кутии, от които получихме още един герой. Освен 8-bit, който е Trophy Road, най-новият герой от апдейта през август, вече е септември месец, така че да, скоро идва училище, бъдете готови и за това. Получих и Spike, а Spike за мен е едно от най-забавните геройчета. Виждате, че много добър съм се развил с него. 477 купи съм в момента, остават съвсем малко до 500. Ако вие чудите как така само за по-малко от седмица успях да вдигна 8-bit на 550 най-новият герой, което между другото е доста високо в ранкинга. В момента съм на 80-то място в България с 8-bit, също и Spike почти на 500, ами приятели, играх Brawl Ball. В момента Brawl Ball вече е 24 часа, всеки ден, по всяко време може да играете този гейм мод, сменят се на 24 часа, ето тук на третият слот, Heist, Bounty и Siege, в момента има Heist, но след няколко часа ще се смени с някое друго, а Showdown, Gem Grab и Brawl Ball, те ще стоят за постоянно тук. Ами, приятели, аз това, което направих, наистина беше да игра страшно много Brawl Ball и за първи път, наистина от много време насам, го играх с приятели и те бяха лични мои приятели, не само от клуба. Сега ще ви покажа поименно, понеже много искам да им благодаря. Първият човек, те са малко по-надолу в купите, е Стефо, каза дължително, изключително готино момче, обаждаше ми се, говорихме си докато играхме, много е добър с Бо, между другото виждате един от топ играчите с Бое. И се получи чудесно, просто играхме много Brawl Ball с него. Иначе, другият приятел се казва Гого, ето виждате и неговият профил. С тях двамата играхме сигурно 2 часа за 1-2 дни и така много-много добре прогресирахме. Аз вдигнах съвсем бързо 8-бита на 500 и Спайка сега ще бъде също на 20-ти ранг. Иначе, новата ранкинг система, надявам се, че вече знаете как действа. Получавате Star Points само ако вашият герой е над 550 купи. Ако е между 500 и 550, абсолютно нищо няма да му се случи. Заради това, моят съвет е просто се опитайте колкото можете по-бързо да пушнете всеки ваш герой до 550, понеже по този начин ще получите за всеки един от тях по 70 Star Points. Както може да видите на моят профил, почти всички точно почиват на 550. Разбира се, тук имам още, които трябва да развия, но разбира се и това ще се случи. Време сега обаче да ви покажа две много готини битки, които са с Spike, както ви казах на Brawl Ball, и след това на Showdown. Сега ще играем Brawl Ball и ще трябва малко да ви разочаровам, понеже няма да бъда в отбор с двамата приятели, за които ви разказах малко преди малко, а ще играя с рандоми, по няколко причини. Първата е, че исках да коментираме геймплей, който съм записал точно преди малко, понеже да, тази игра се случи преди 1-2 минути и когато съм я играл съвсем наскоро, ще мога по-лесно да я анализирам за вас. А втората причина е, че искам да ви покажа, че вие може да побеждавате на 3 срещу 3, даже и ако нямате готов отбор с приятели, които знаете, че са супер добри в играта. Заради това ще ви покажа точно този запис от тази игра, която ще бъде мачове Spike, Bibi и Rico срещу Double Turret от страната на опонентите, които са Penny, Jesse и Carl. И въобще ще бъде много интересно, понеже двата търета могат да свършат много чудесна работа срещу нас, ако те си ги играят зад някоя от стените, понеже забележете, в нашият отбор няма нито един герой, който да може да чупи стени. Само сега забележете и друго нещо,
какво направи това Рико. Тъп, мисълта ми е като няма кой да чупи стените, ето тези търети зад тях ще бъдат супер досадни и ще трябва някак си да ги взимаме колкото може по-бързо, но и това ще ни отнеме доста време. Заради това, какво трябва ние да правим, за да ги победим? Трябва да играем на 3 лейна. И това е едно правило, което е винаги в 3 срещу 3 игрите. Когато играете Gem Grab, Bounty, Heist или Brawl Ball, разбира се, за Siege това важи, трябва да играете на 3 лейна. Тоест, един от героите да застане в центъра, друг в ляво и трети в дясно. По този начин имате контрол над цялата карта и може, ако някой умре, веднага другите да му помогнат. И какво се, как вие решавате всъщност на кой лейн да играете? Това са такива генерални правила, които смятам, че е важно да ви споделя, така че вие се наслаждавайте на геймплея, ще го коментираме малко по-към края на матча. Как решавате кой къде да играе? Ами вижте в моята ситуация. Биби е най-силният ни герой. Заради това ще се изправи срещу техният най-силен броуър, който в този случай е Карл. Аз отивам срещу Джеси отляво, а пък Рико ще помага в дясно, предимно срещу Пени, но ако пък те се сменят и по едно време Пени и Джеси отидат на различни страни, тогава и ние ще се сменим. По този начин всеки гледа някого и по този начин едно срещу едно битките стават много по-равностойни, отколкото иначе ако сте 3 срещу 1 и така нататък. Тъй че това е вашата цел, всеки да контролира един от опонентите и така няма да имате проблеми. Тук видяхте как за малко да ни вкарат гол, но нашата стратегия се получи, видяхте колко по-разпиляно играха, ту един риташе, ту друг, а целта е, ако не тримата, ето в нашия случай ние вкарахме гол с двама, които бяха живи, двама пак е по-добре от един, защото един срещу трима от техния отбор, когато е с топката, много трудно ще успее. Та така, видяхте как получихме нашата победа на Brawl Ball, надявам се, че разбрахте и стратегията, надявам се, че не е било досадно или нещо такова, но това е много важно, понеже много хора, например, избягват Siege, понеже им е много трудно да го печелят с рандоми. Ами ако вие играете както трябва, спазвате тези правила, които ви казах, няма да имате проблем. Сега се включваме в Soul Showdown, понеже вие знаете, че това е моят любим гейм мод и видяхте как още от началото щупихме от бой с нашето кактусче една Пайпер, която видимо не играеше. Това е една друга стратегия в Soul Showdown, която е много интересна. Някои застават на едно място и не мърдат, за да ви объркат вас, да отидете близо до тях и разбира се да пробвате да ги убиете. Най-често това го правят шотгънерите, например Шели застава в центъра на картата и не мърда. Вие отивате уж да я убиете, обаче някакси тя по магия се връща в играта. Разбира се, не се хващайте на такива номера, гледайте винаги да спадат. Ако се чуете защо аз не го направих в този случай, причината е, че Пайпер, дори да се върне да играе точно когато съм до нея, няма начин да ме убие, тъй като Пайпер в близък рейндж не прави абсолютно никакъв демидж, това не е за никого тайна. И сега виждате как стоим в тази игра. Влязох в център, което беше рисковано, бях близо да умра, обаче тук видяхте как успяхме да се освободим от едната страна, именно горната лява, и да убием този колд без особени проблеми. Това, което може да видите при спайк е, че дори да не оцелите човека директно, той има едни малки спайкчета и това и вие го знаете. И те се разпръсват на 6 различни посоки. Идеята е, ако рейнджа не ви стига, поне в тази посока ударите към човека, който сте решили, че искате да убиете. И ще се получи в крайна сметка, понеже някой от спайкчетата ще го удари. Аз в момента събрах толкова Power Cubes, понеже се възползвах от онази офлайн Пайпер, както и от една-две кутии. Заради това в матч срещу Леон стоим добре. Идеята е отново да спазваме дистанция. Пускам един супер по средата, за да не може той да идва близо и да ме убива. Видяхте как спайкчетата свършиха чудесна работа и по този начин победихме, отново като играхме умно и предпазливо. Да така, приятели, видяхте две хубави победи, които се получиха с Спайк. Искам да ви покажа и нещо, което страшно много ми харесва, а именно как изглежда профил в момента. Загледайте се горе в ляво. Цялата линия с оранжевото барче е запълнена, защото, както знаете, ето ги последните награди. А ако питате този мегабокс дали ще го оставя, да, той ще си почива до следващият апдейт, понеже в момента шанса ми за легендарен герой, който е последният ми останал Леон, виждате 00192, ужасен шанс, така че най-вероятно няма да се падне. Тези купи, които имам в момента, между другото, ме вкарват точно в топ 200 на България.
191 място за момента. Ще видим къде ще завърша след няколко дни, но да, вече съм в топ 200, така че аз се радвам. Аз се радвам да пушнем спайка до 500, за да не ви отъкчавам, директно ще превъртим към последната битка. Надявам се, това ще стане съвсем лесно и съвсем скоро. Включвам се с вас само една-две игри по-късно, когато вече спайкчето ни е на 495 купи. Ето мога да ви покажа, имаме Friend Request. Много съжалявам, но ще трябва да го премахна сега, понеже снимаме видео. Добре, хайде, ще го приемам, може да играем Duo или нещо подобно. Приятели, тък му влезе един от топ играчите в нашия клуб, в моето парти, моята стая, не знам как се казва тук в тази игра, но той просто желаеше да влезе, няколко пъти ми предложи и щеше да бъде грубо от моя страна да му откажа. Казва се Дед и е почти колкото мен купи, мисля, че беше на 13600 нещо такова. Така че да, сигурно съм много силен играч. Има... Има червеният скин, новият на... Пайпър. И тук веднага правим един отбор цял, го пращаме отново на хоумскрина. Тък му втяга да го представя кой е Дед, днес може би не го познавате, но той не спира в момента. Играе като животно. Преди малко направихме един матч, но не се разбрахме точно каква композиция да играем, така че всеки избра нещо си. Иначе да. Както виждате, той има и Star Power. И мисля, че Star Power му е Snap Sniping, така че това е новият, вторият Star Power. Аз вече имам 8 кубчета, така че би трябвало да правя супер много дамидж. Така, той продължава с киловете, за сега се справя чудесно. Тук идва един джин, но мисля, че този джин ще се чувства много добре. Така че ние отиваме да краднем и тези двете. Имаме 10 вече. Ето там неговият тиммейт се респаунва. Той е Колд. Този Колд май мога само с една атака да пробия, само че тук в центъра много дамидж ще поема от стана. Така че дайте малко да пробваме така. Тук умирам, понеже беше лоша ситуацията ни. Да видим той дали ще може да избяга. Добре, ще качи горе. Моята идея беше просто да събра колкото може повече кубчета, за да ги използва той. И го прави много добре, понеже Пайпър, ако тя има всичките, това е добра ситуация. Тъй като 12-13 на нея и ударите почват по супер много дамидж да правят. Тук аз искам да направим нещо. Ето така ще го спрем да се качваме нагоре, за да можем да надолу. Добре, почти убихме единия. Сега се надявам да ме дръпне, добре не ме дърпа, но той би трябвало да го довърши. Така, скок. Добре, хубави бомби. Края ще дойда, но не. Това място се получи, не играх аз чудесно, както и да е, 7 купи и това ни остава на 2 от крайната победа, така че нещата са окей. Така, тук ново ни трябва второ място и ще можем да вземем нещата, имам 20%, трябва малко ще ми се забави играта сигурно, аз надявам да вляза на време, така. Да, той със сигурност е с Star Power, Snap и Sniping, така че това е хубаво. Иначе, тук има и метеори, което е доста досадно. Аз не ги харесвам особено, не виждам много и смисъл от тях. Те, в принцип, трябва да целят групи от хора, които по принцип се тимват. Но повечето пъти си целят просто някой си случайен човек. Тук вече отново влизаме в центъра. Така, почти убих. Така, тук един супер ще метна и това се получава чудесно. Сега, виждам няколко 8-бита, новият герой, който е супер силен в момента. Трябва да внимавам, миналия път скрухме прекалено в центъра. Но, да видим сега, този брок мисля, че преди ние го бяхме завършили. Така че, да, трудно има лоши спомени. Много добре се справя с Пайпър, моят отборник, само че в момента не играе, което е леко възможно. Ехо, Дед, добре, събуди се. И играта продължава, защото не се справяме зле. Тук отново аз убивам един човек. Тук отзад има 8-бит, така че ще е хубаво да го накараме да излезе от там. И точно това се случва, той довършва, но ние вече имаме много кубчета и мисля, че това ще бъде нашата игра за 500. Той продължава да убива хора отдолу, даже не знам кого уби. Тук ще ми трябва малко живот обаче.
Да, химна се отново. О! Той направо си кърти. И та карта, и аз знам, че е супер добър. Супер добра Пайпер. Аз ще умра най-вероятно тук, но това не би трябвало да е проблем. Защото той има много кучета. Хайде! Почти се получи, така само трябва да убием двата легендарни и ето, ето. Сега играем за дух победата. Любелязате, че той играе много по-добре с Пайпер тук. Но искам аз да направя финалният кил. Само ме изчакай, изчакай ме. Така, добре, добре. Не, даже не ме изчака, но това няма значение. Видяхте колко хубава игра се получи. Аз убих някой хора, но с Пайк няма начин вие да вземете цялата инициатива. 507 купи сме с Пайк, така че това е направо перфектно. Ето, всичко се получи. Сега ще го напишем. Благодаря за играта. Така, честито. И ще му пожелаем хубав ден. Само, че ние приятели ли сме? Да, ние сме приятели в играта. Така, че да. Всичко беше точно. Сега само за да не влезе пак, понеже искам да си завърша видеото, да ви покажа, завършваме на 179-то място в България, което е прекрасно. И къде съм аз? Ето ме чак тук надолу, но имаме още доста време да играем. С Спайк даже не съм в топ 1000, така че явно имам много сериозни играчи. Благодаря на Дед, беше ми супер приятно да играем с него. И това ще бъде края на видеото, приятели. Надявам се, че това видео ви допадна. Стигнахме края на Трофи Роуда и сега ще продължавам нагоре и нагоре. Ще видим докъде ще мога да стигна в края на сезона. Но ето го моят профил, виждате нищо толкова специално. Почти 500 соло победи. Дул шоудаун, както виждате, имам 54. Аз наистина не го играя често. Заради това видяхте и че не се представих чак толкова добре. Но нека да бъдем честни, аз играх Спайк само за да мога да го развия него. А ако исках да победим, можех примерно Кроу да избера. И тогава нещата ще да са още по-добре. Но това са и всички мои герои над 500 купи. Повече от са над 550, за да можем да грабнем и тези хубави Star Points, с които да си купим нещо готино от шопа. Но ще се видим, приятели, другата седмица, понеже сезона свършва след 7 дни 21 часа, а в края на сезона аз ще направя видео, в което ще ви разкажа всичко, което се е случило и наскоро. Така че да, това е всичко от мен за днес, оставете палец нагоре, ако искате да ме подкрепите, не забравяйте да се абонирате за канала. Довиждане, пожелавам ви един чудесен ден!